Тук сме с... Звъчна. От кой клас си? 9. Като какво се облякла днес? Като адвокат. Супер. Тук сме с... Габриела. От кой клас? 9. Като какво се облякла ти днес? Пак адвокат. Тук сме с... Преслава. От кой клас си? 9. Като какво се облякла днес? Адвокат. Тук сме с... Яница. От кой клас си? 9. И като какво се облякла днес? Съдебен изпълнител. Здравейте, аз съм Ивана от 12 клас и съм престъпник. Моя полицай ма хвана. Хванах я. Хвана ма. Добре, правим такъв е живота. Тя ще отиде да я наказваме. Здравейте, тук съм с... Виктория Топалова. От кой клас? 9 Б. Като какво си облечена? Стилист. Добре, благодаря. Тук сме с... Гергана Колева. От кой клас си? 9 Б. И като какво се облякла днес? Учителка. Благодаря ти. Така, здравейте, тук съм с... Тереза. От кой клас? От 9 Б. Като какво си облечена днес? Менеджер. Благодаря. Здравейте, тук съм с госпожа. Доктор Пехливанова, Като какво сте облечена? в сезона на респираторните инфекции и така върлуващите настинки и вирус, смятам, че профилактиката е много важна. Моля да се наредите на опашка за поставяне на противогрипни ваксини. Бъдете здрави! Благодаря.